поне аз лично искам да говоря главно за майката, а не за постъпката на този ерген въпросния. Те неща трябваше да ги знае и без майка му да ги казва. Смисъл. What the fuck, брат? Човек не си над 12. Но той твърди, че решението му не е взето заради това, което майка му е казал. Да, но много мъже твърдят, казват, нали, ти си го знаеш това. Така и мъж, който е блупил, той е дефиницията на това нещо, въпреки че ги разцелува там всичките, защото не знам, явно така се търси любовта, просто на кацилни всеки втори кон, защото половината не знам, даже не знам на какво приличат. Обаче, като съм в душа сам и като се къпя и като го мисля това нещо, аз се ядосвам. И си казвам, защо се ядосвам? Не, той няма идея, според мен. Той е фишката начало на кокълче. Обаче, като съм в душа сам, го мисля това нещо,